Какво става точно? Аз съм Рос и знаете, преди бях записал на това място именно в South Park The Stick of Truth и проблема беше, че една от конзолите се бъгваше и нямаше как да продължа реално в играта. Сигурно 2 часа, 3 часа съм се мъчил да мина всичко, но не стана. Сега обаче, когато инсталирах играта на компютъра, всичко е окей за сега с старите сейфове. И най-сетне успях да отворя и тази врата. Така, контролите малко може да не ги знам. Яве. Вот така, пръдим бе, пръдим. Така. Контролите може да съм ги забравил малко. Опа. А, добре, успях да го... Айде, ооо, кога брат, то си закъде си бе? Опа. Мале, чакай малко, как ще ги бияте? Айде, това е край, не мога. Как ще го мина това е? Game over! Оказва се, че можем да разбием едни от прекрасните телевизори. Яме това, ако... Бръц! Бааа! Така. Ох, ужасен съм при... връщането на ударите. Айде, чао, моето момче! Отивай при майка си и така. Ето тук имаш един монитор, който можеш да натиснем. Alien Gloves има тук. Аре. А, отново сме в играта. Я да видим сега, какво става тук? Това трябва да краем. Вече... Уау, изключихме прекрасните аларми. Сега трябва да се върнем при нашия човек. Така ли? А, те сняли да ми пуснат. Що са така като мумия? Така, тук има ли нещо? Powerpotion някак да го вземем. И отиваме нагоре. Това, какво се отвори тук? А, трябва да сляза долу. Дем, тук не сме били, доколко се там... Хобо! Кво е там? Къстия! Воу! Не! Някакъв... О, това ли е хобо? Хитлер, това ти ли си? Така, дай да го шипнем. Бам! Alien Conspiracy Хобо! Той има имунитет! Така, добре, сега ще вземем малко за мана. Мана. Смол. Така, това е за нашата прадня. Така да се каже. Добре, взимаме оръжието и... стреляме с прадня! Прадня стрелба. Така. Няма ли как да го шибна пак, е? Така, сега ще използваме Рошамбо. Left click и ще ми фист вам с демо. Така. В топките. Опа! Траждан снес. Мамка му. Добре, мога ли да го използва пак? Мога да извикам Розари. Дюнер. Дюнер. Дюнер майка. Оооо! Дюнера, вижте какво направи. Леле, Драгън Шаут. Така, hold the right button until you see the gas and then click left. Не, не успях. Как беше? Аз не мога да сетя. Искам пак да се пробваме. О, фак, не мога. И така победихме! Най-сетне, вау. Tin Foil Hat. Я да видим какво е това Tin Foil Hat. Ние сме с Alien Helmet. Я да видим. Минус 25 taken from aliens, adds 6 armor. Аз защо не съм с такива работи? Добре, окей, окей. Така. Нека никой ще ни пусне. Пари! Използвана спринцовка, щупена бутилка. Все прекрасни работи. Тъдъм, тъдъм, тъдъм. И трябваше да отидем просто да го убием ли? Доста интересно. Е, 18-те. О, са, педал ли? Това ли? Така. Т.
та-та-та-та-та-та-та. Айде сте толкова! Yes! Yes! Освободихме го. Какво е това? Айде! I don't know who you are or if you're real, but consider me your friend. Until we meet again! Until we meet again. Това пиче... А, Ранди! Ще му гледаме... Гледал е стоте явно. Така, White Crystal, бла бла бла. Явим, тук имам нищо, нищо, имаме нищо. Често казвам наистина, как се превключваха предните, това е въпроса. Не мога да сетя наистина. Така тези раути явно нищо не мога да ги правим. Ууу, тук може да ги разбивам всичките. Така, давайте ми, давайте ми, давайте ми изръчета. О, Alien Probe, да, страхот. Страхотто бе. Ето, използваме микрочипа. И това ли? Сега какво трябва да правим? Така, отваряме го може би и слизаме надолу. Еее! Имаме прогрес! Много се радвам, че се върнахме в тази откачена игра отново. Така, тук обаче май не сме идвали. Бил, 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 бил! Охо, я чакай! Та има горе нещо. Покемон! Battlebot! Beetlebot! Извинява се. Така, го, гломи го. Още... Baby Fark, пла пла пла, колко работи само на взимане. Взимаме всичко. И се прибираме. О, те не са ни наблюдавали през цялото време. Ние ще управлявам. О, е, учета! Не се обърнете. Май не бях готов за това. Кой ще трябва пари? Шил, така. Дефенс Матрикс, леле. Добре. Така. Сега моите братленца, рушавам го за тебе. Добре. Така, и сега нацкаме с... Уф. Ма, то нищо не мога да направихме. Майко, ти ме разби... Айде, какво става тук е? Defense up, майко. Така, помале, не искам... Hey, can you hear me? It's me, your new friend, from the anal probe cell? Да, да, Ренди. Кажи! Sounds like there's a defensive matrix up. Those are the worst. First thing I want to do is take out that matrix. You got it? Трябва да... Матрицата трябва да разбия. Какво? Какво? О, това трябваше да го разбия ли ме? Майко, добре, добре. Я да използваме нещо върху нея. Рушам потоняре. Перфектно! Така, тук бе. Вече без матрицата сте нищо, мъртвенца! Братленца, я да стреляме по някой. Я под тебе. А, така бе! Така, само да не стреляш. Окей, мерси. Да се хапнем. И да убием пилота! Муф! Айде! Му, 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 айде! Меки цел! Бягаш ли? Охе! Той сложи... Може ли да оцелея? О, да! Мога да оцелея. Large health potion. Всичко ли да прави? Да. Така. Така, сега моето момче, ти ще го ядеш най-ново. Така, е така. Елен Копайлът взе с пилотската шапка. Е, гати лудницата. Ай, стига баси демича ми вкарва. Я, умирай, бе. А, така, 6-9. Айде в дупенцето. Така. Еее! Айде, тук е някаква мацка. Дейм! О, не, баш в Саут Парк.
Да, честито. Айде! Това мола ли беше? О, не! О, не! Всички ще станем извънземни! Yes. At what location? Голям лош човек от правителството. Get in there and cover it. Big bad government guy. Сега ще го прикрият, казват. Да ви какво ще избисля тогава. Няма представа. Така, това мисля, че вече е втория ден. Така че ще мога да призовем от Ого Христос. Jesus, Jesus. И така, Alien Abduction. Почти сме седмо ниво вече. И искам да видя какво ни е писал. Ето, you have one friend. Да видим какво са ни писали нашите приятели. Крейг е вече необвързан. Така, тук ни обясня как да избягаме от кораба. Благодаря ти, че ме избъкта от там. Опитах се да им кажа да спрат. Но аз съм твърде полайт. Не знам какво означава това. Така. Бътърс иска да играем с това. С тях още. Аз да играя с тях. Толкън и Крейг харесват това. Окей. Имаме още неща за правене, естествено. Доста side quests, така се каже. И така като гледам, да, общо взето това са side quests всичките. Надявам се да е харесал клипа. Продължавам с South Park, но не знам кога ще има още клипове на играта. И така, до следващия път.